Първо избираме продукти. Избираме си деня, вторник. Даваме му филтър. Както виждате, имаме стари. Старите ги изтриваме. По този начин маркираме ги, преместване в кошчето, прилагане. Вече ги няма. Добавяме нови от добави продукт. Първия ни е този. Копираме всичко. И го пействаме. На две места. Като на едното място го правим по-съкратено. Отгоре трябва да сложим заглавието в име на продукта. Така, след като сме го сложили, трябва да отбележим, че е за коя категория. В случая вторник. Кликаме отгоре. Тагове. Избираме си таговете. Това са ключовите ни думи. БГ кухня, дневно меню. За какво става въпрос? За свински карета. Имаме думата свински. Отиваме, избираме и нея. Сега трябва да му сложим цената. Цената е в другия файл. Свински карета 3,90. Цената, ето го, пише цена лева. 3,90. Ползва се точка, не запитая. Теглото е 300 грама. И накрая трябва да изберем. Първо пак ще си копираме заглавието, защото ще ни трябва като алтернативен текст. Идваме и трябва да си изберем картинка, т.е. снимката от избор. Избор на файлове. И си намираме къде са ни тези свинските. Ето ги. Ето ги. Избираме ги. И тук има 4 полета, които трябва да бъдат попълнени с еднакъв текст за тях. По този начин. И накрая, тук отдолу не се вижда, но пише избор на картинка, потвърждаваме. И последното нещо, което трябва да направим, е публикуване. Така. Сега ще отидем да проверим. Връщаме се на оригиналния ни сайт. Вторник. Така. Ето ги къде са свинските. Са появили с цялото описание. Така. Това е.